На третото място е Венета Райкова с необичайния начин, по който изрази съчувствието си към певицата Кати. А първият път, като бях на 6 години, ми откриха апендицит, извадиха го и ми забравиха марля. Чакай да уточна, че е марля, че в интернет ми забравили, защото аз си изразих като тампон в едно друго предаване, забравили ми в гениталиите тампон и оттам нещата били усложнени покрай моето раждане. Пак дрън-дрън. На Венета Райкова тази история се видя супер забавна и ставаше все по-забавна. Започна да ми се подува корема. Чак на втората година и половина някъде. Е, много смешно, Венета. Извинявай. Браво. Честно, извинявай. И? А въобще е стои пътка черни точки. Уж ми е приятелка. Никакви черни точки не попречиха на Венета да се забавлява от сърце. Боже мили, Венета. Да, и? Сериозно съм край. И започна да ми се подува. Кати ще разкаже за още една операция. И дано този път Венета се удържи да не се разсмее. Дано, дано, ама надали. Другия случай извадиха ме и стоях един месец в Пирогов. Не намирам нищо смешно в това нещо. Не се смея още. Още. Да, стоя един месец в Пирогов. На колко години беше и защо стоя? Смисъл, стоя право. Лежа в Пирогов. Какво значи лежа в Пирогов? Гляля цяло предаване. Хихими. Господин Василев, от толкова смях и на двете момичета им се разтече макияжа. Горещо стана наистина. Да.